Заповядайте при нас, Паисий ще учим заедно с вас. Учителите наши най-добри са в час, формули и схеми съставяме от раз. Учителите наши най-добри са в час, формули и схеми съставяме от раз. Математика, музика, английски, информатика, рисуване и аз. Ето ни компания такава на предметите от всеки клас. Паисиев си горди, силни най-добри, Паисий символ, радост и мечти. Паисиев си горди, силни най-добри, Паисий символ, радост и мечти. Паисиевци ние, връщаме се в клас. Учителите мило посещат ни в час. Файлове програми учим в захлас. Математика ще имам в чудния ни час. Файлове програми учим в захлас. Математика ще има в чудния ни час. Математика, музика, английски, информатика, рисуване и аз. Ето ни компания такава на предметите от всеки клас. Паисиев си горди, силни най-добри, Паисий символ, радост и мечти. Паисиев си горди, силни най-добри, Паисий символ, радост и мечти. СОУ ТЕЦ Паисий приема ученици след завършен 7-ми клас с профил природо-математически, с следните профилиращи предмети: математика, английски език, информационни технологии. Информационни технологии, информатика, математика, английски език. Математика, информационни технологии, английски език. След завършен 8-ми клас с прием по документи, профил технологичен с профилиращи предмети: информационни технологии, биология, химия, английски език. Информационни технологии, математика, английски език, география. Да сте най-добри, заповядайте при нас.